така в едно от първите ни предавания говорихме за това, стремежът всичко да ни е бил. В този стремеж наистина така е важно да не се увличаме и да не посягаме на сляпо. Какво прави една дреха бил и как да не се подведем. Днешната ми гостенка ще каже. Здравейте, казвам на Десислава Янкова. Здравей, Деси, заповядай при мен. Настани се тук на този стол. Носиш ми също така и биодрехи, които всъщност ние ще си говорим за екологията в гардероба. Да, нали така? Точно така. Хайде тогава да ми обясниш каква е разликата и какво в крайна сметка означава биодреха. Ами аз като за начало искам много да благодаря за поканата, защото ние смятаме, че тази тема е изключително важна, особено когато става въпрос за дрежки, които се допират до тялото на кожата на малки дечица. А сега относно биодрехите, това понятие е така доста широко прието в България, но всъщност по-коректно е да се каже дрежки от органичен памук. Защо? Защото на практика биодрехи, това са всички дрежки, които са направени от натурални материи. Тоест всички памучни дрежки могат да бъдат наречени био. Тоест искаш да кажеш, че не е достатъчно за само от естествен материал, а действително трябва да е органик. Не, това е специален вид памук, който се отглежда по специален начин. Какъв начин? Той се отглежда без пестициди, като може би е много интересен факта, че памуковите насаждения на планетата представляват 2,5% от всички насаждения, но за тяхното отглеждане се използват 25% от всички пестициди, които се използват на земята, което е един огромен процент. Тези пестициди са много вредни, когато влизат в пряк контакт с хората, които обработват памука, и също така вредят на околната среда, когато навлизат в почвата. А тук в България отглежда ли се такъв памук? Не, не се отглежда. Най-големия производител на биопамук в момента е Турция. Като интересно е да се знае, че всъщност добивите на органичен памук представляват по-малко от 1% от целия добив на памук, като неговото търсене с годините постоянно нараства, може би с 10-15% се увеличава. Ние виждаме сега това, което снимахме и при вас, различни дрежки. Виждаме, между другото, и биопрепарати. Важно ли е в крайна сметка, важно ли е в крайна сметка да перем дрехите, биодрехите си или дрехите от органичен памук, също с такива препарати, които са екологично чисти, или как да кажа? Преди да спомена за биопрепаратите, обаче ми се иска да кажа нещо. За да не бъдем толкова крайни, е много важно да се знае, че независимо, че една дрежка от биопамук е по-добра за здравето на детето, това съвсем не означава, че дрежката от нормален памук е вредна. Тоест, ако тя е обработена по правилен начин, в обработката на влакната не са използвани азобагрила, не е използван формалдехид и това нещо е сертифицирано, тогава тази дрежка е точно толкова безопасна за здравето на детето. Колкото и една органик дреха. Точно така. И как могат майките да се ориентират? Затова обикновено самите потребители слагат етикети на дрежките, с които показват, че те... по цената. Не по цената. Обикновено има етикети на дрежките, които показват, че са от сертифицирани материали. Другото много важно нещо за всички дрежки, това са спомагателните материали, които се използват. Ето тези копчета е важно да се знае, че не трябва да съдържат никел, защото никелът е най-силният алерген, и при контакт с кожата на детето може да предизвика... Може да ги покажем пак? Да. Тук, който може да ги хване. От какво са направени тези копчета? Ами те са метални, но не съдържат никел. Да. Добре. Как може майката да познае това, е може би любопитно. Когато отиде в магазина, примерно, копчетата, които съдържат никел и се докоснат до магнит, те лепят. Лепят. Да. А това от никел ли е направено? Защото това е една обикновена дрежка. Това е нашата идея, да. Това е дрежка, която е от конвенционален памук, но при нея са спазени всички изисквания, материалите да са сертифицирани, всички спомагателни материали да бъдат безвредни за бебето, буите да са безвредни. То всъщност това е най-важното. Добре, хайде да си поговорим малко за биопрепаратите. За биопрепарати, всъщност има преправи в предварителния разговор, че те не се водят точно биопрепарати, нали така? Да, всъщност точно обратното. Non-био или по-скоро натурални препарати.
Интересното е, примерно, че купувайки си майката, отивайки и купувайки си дрежка от органичен памук, която не съдържа токсини или някакви вредни химикали, още преди да е облечена детето си, тя я пуска в пералнята и спира. Всички правим така. И в същия този момент и нанася едно известно количество химия върху нея. Тоест, на практика, напълно се обезмисля факта, че тя е купила биодрежка, т.е. дрежка от органичен памук. Защото конвенционалните препарати за пране са направени така, че да остават под дрехите. И това е много просто да се обясни. Ако се замислиш, примерно, изваждайки от пералнята една дреха, тя има аромат. Да. Този аромат... Ние дори се стремим към това да има по-дълготраен аромат една дреха. Точно така, но този аромат се дължи на химикали, които са направени на базата на петролни продукти. И е много важно да се знае, че те са втория най-силен алерген и могат да доведат до много сериозни алергии. Добре, в такъв случай ние всички сме тогава много, как да кажем, много устойчиви. Защото... Ами, не сме толкова устойчиви, защото данните показват, че все повече хора, около 50% от населението вече има някакви алергии. Около 30% от децата са с атопичен дерматит, който точно е в резултат на много неща може да бъде, но един от факторите също така е по-агресивни съставки. Друга агресивна съставка, примерно, са ензимите. Ензимите са съставки, които се борят с мазните петна по дрехите, но оставайки върху дрехата след това, те влизат в контакт с нашата кожа и правят множество микропробиви по нея, разграждайки масния слой върху нея. И тя става по-податлива на раздразнения. Това много страшно, между другото. Искаш ли, защото сме към финал на този разговор, просто да кажем още веднъж, да обобщим и да кажем на хората как да се ориентират, че една дреха е органична, направена от такъв памук. Какъв знак трябва ние да видим, за да знаем, че това, което купуваме, е добре? Ами, съществува международна организация, която сертифицира дрежките от органичен памук. Би трябвало на самата дрежка да има означение, че тя е произведена от сертифициран органичен памук. Така че това е важно да се знае. И другото, което е много важно да се знае, че всъщност, когато третираме и переме с натурален перилен препарат, той не остава върху дрехата. Това е важното. И никелните копченца могат да се лепят на магнит, така че такава проба може да си направите. Избягвайте никелови копчета, защото те са един от най-силните алергени за нашите деца. Задължително. Добре, много ти благодаря за това гостуване. Много благодаря. Беше много полезно.